И сега ние бичим на дупката с пълни бичове. И чакаме Никола да дойде. Ужас! Бога, нашия Бог, Никола. Да ги не вчера заваля. Не вчера заваля. Много тъжно. Айде да разберем. Чакай, дай. On the top, on the top. Rocka, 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 maka, boom. Не, ще успея. Как се оглежда? Не си мен има си. Ти ще очакваш да бягаш. В момента чакаме Никола, за да избягаме от него. Да. И Никола дойде. Кажи нещо. Нещо. Why you gotta be so rude? Защо? И Татьянчето пак дойде. Здрасти. И Марио. Hello, how are you? Може тя за сега. Емосъния Марио. Хиляо! Мухимай! Кажете здрасти! Айде, махайте на камерата! Снимам влог. Третия пореден. Кажи здрасти! Кажи здрасти! Снимам влог. Това ми е третия вече. Малко, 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 защото не... Да, а чакай, ти снимаш ли правиш клип? Клип. Па ти снимаш. Снимаш Никола Прото ли? Бог Никола. Милене! А, дали? Топа ти му бъде сваря. Лео, кажи здрасти! Кажи здрасти! Дари да тя баба е там! Що си толкова груб? Защото обичам много. Я вот это как? Я поменяла тебя. Какая стрельба? Ой. Какая стрельба? Ой. О, мага! Лео! Лео! Не, ще ме снимаш. Не снимам теб, снимам Радо. Не, брат. Хас. Хас. Ало. Ти да. Къде сте ви или тръгнахте? А, тръгнахте. Брат. Защото мислихме да минем пред вас.